Здравейте, аз съм Михаил и днес ще се походим в това страшно момче. Така, намираме се в един от първите екземпляри на Lamborghini Urus 2018 година, когато всъщност се пускат тази кола като изобщо. Но преди това 2012 година Lamborghini правят концепт за този тип автомобил SUV, което е нечувано до момента за марка като Lamborghini, които правят Countach и Aventador и Diablo и всичките тези бикове. Защото повечето Lamborghini са кръстени на бикове, не знам дали го знаете това. Интересен факт, който може би накрая на видеото ще видим дали сте го познали, пишете в коментарите. Известен човек, който е обвързан с моторспорта, всъщност с Формула 1 най-вече, е главен технически директор на проекта за Lamborghini Urus. Сега, всички знаем, че се ползва платформа на Audi, но искам да отворя една много голяма скоба. Тази кола няма почти нищо общо с автомобилите, които се произвеждат от Audi, освен платформите. Тоест проектът си е изцяло разработен от Lamborghini. Преди време също така е имало един SUV на Lamborghini, не знам дали сте запознати с факта. Казва се LM002, който по спомен, мисля, че се пуска 86-та година. Той е разработка с цел използвана от американската армия. Тоест Hummer, който всички познавате, преди да се пусне в експлоатация в американската армия, Lamborghini са се опитали да вземат този проект и почти са се докарали до банкрут. Като дори са ползвали пари от проекта, който е бил възложен от BMW. BMW M1 всъщност е разработен и проектиран от Lamborghini. Така че доста интересна история има изобщо с идеята на Lambo да правят сулове. Но стига сме се занимавали с тази история, да говорим конкретно за този автомобил. Имате един от най-бързите сулове. Сега всички знаем, че е скъпа кола, но в крайна сметка такива цена няма, се казали хора. Доста спортно ориентиран, изключително стегнато окачване, като разбира се може да сменяваме режимите през системата Anima, което е селектор. Съответно, понеже италианците са италианци, всичко е на италиански. Имаме няколко режима, които са страда. Това е нормален път за ежедневна употреба. След това имаме Corsa, след това имаме спорт, наежва автомобила, отваря клапите, стяга окачването. След това имаме Corsa, което го прави по две. Също така изключва и ESP-то, което прави автомобила изключително фън. Но, много важно, това е може би оптималния дейли автомобил. Лято, зима, есен, пролет, вие може да раздавате газ на семейната си кола. В случая имаме сив екстериор с класически черен интериор. И също така доста приятна алкантара по седалките. Винаги ламбото е извезено на облегалката на седалката, за да може да се снимате за Instagram, Facebook и от която възраст в група и на каквото се кефи. Тази кола конкретно е на 128 000 км, което показва, че всъщност това е един доста идиотоустойчив автомобил и може да се ползва с години и с километри. Според мен съвсем спокойно ще удари 200 и 300 000 км при правилна поддръжка. Съответно ние от АС Auto сервис предлагаме от до, т.е. поддръжка, застрахования, продажба, изкупуване. Също така мога да добавя, че тази кола е обслужвана педантично, т.е. всички консумативи са сменявани по книга на 10 000 км и ние знаем пълната история. Т.е. заставаме с две ръце зад автомобила, гарантираме за неговия производ. Друг интересен факт за тази кола е, че е с фабрично най-големите керамични спирачки. 17,3 инча, което също е по-голямо и от най-големите спирачки, които ползват от богати. Може да си представите за какво става въпрос.
повечето автомобили джантите с гумите са 17 инча. Тоест имаме нечовешка спираща сила непрекъснато. Като усещане стегнато шаси, доста контролируемо, непрекъснато е 4x4 с преференции към задната ос. Като двигател имаме 4 литров V8, 650 конски сили и 850 Нм въртящ момент. 3.6 или 3.7 е ускорената от 0 до 100, което е просто умопомрачително за кола, която е близо 2.2 тона, което е смахнато. Замислете се за какво става въпрос. Впечатление от возията на страда, т.е. нормалния режим, което е прилично тихо, може да се пътува на дълъг път, няма да е много натоварващо и стресиращо за ушите. На Corsa вече отваряме опция. Тази има допълнителните Terra и Neve. Terra ви е оффроуд режима, съответно колата се дига допълнително, и Neve ви е, как да го преведем, нещо като зимен режим, т.е. улекотява въртящия момент, конските сили, диференциалите ползват повече ESP, за да ви помагат в трудни условия с пребуксуване и така нататък. Мокро сняг. Интересен факт е, че всъщност това е най-продаваното Lamborghini за всички времена. Като това е първия V8 в портфолиото на марката, защото всичко преди това е било или V10, което е от Audi, което се слага в Murcielago, преди това естествено V12, което е емблемата на Lamborghini през всичките тия години. Първо се появява в Мюрата, след това се появява в Countach, Diablo, Aventador. Така че на практика това е първия V8, който използва две турбини. Съответно този мотор може да се види, негови варианти могат да се намерят и в Cayenne, в Cayenne Turbo GT. Ламбото е оборудвано с почти всичките модерни технологии за сигурност, които могат да ви дадат на къла. Включително Distronic, система за аварийно спиране, т.е. вие ако спите, колата никога не спи. Сега да видим тези от вас, които са познали. Всъщност, главният технически директор на този проект е Стефано Доменикали, който в наши дни е директор на FIA, т.е. на регулаторното тяло на Формула 1. Слагаме колата на Corsa. Не виждам лъч контрол, така че ще е на Power Boost. Брутално. И все пак благодаря ви за търпението. Тези, които стигнаха до края на видеото, могат да разгледат обявата за автомобила, съответно линка е долу в описанието. Аз съм Михаил, ние сме Das Auto Service Cars. Винаги сте добре дошли.